Да, бе, вече снимам. Само да покажем един кошер, няма да правим реклама. Да, който не знае какво да си купи, нека да не си купува. Няма да е много сигурен. Да, за останалите, аз показвам тук на Батянчо кошерите. Кажи ми, но няма. Не, без реклама. Без реклама. Да, тук вече сещате се, не е роботика. Щом видяхте кутийката, сетили сте се, що е? Има молец, който не говори хубаво. Аз че пускам тайничко само. Те нямат достъп пчелите до питите с този чувал, че има молец. Ти що искаш да има? Тъй, снимай тубичката, да. Купих си тубичка. Това от... няма да казвам па от кой. Тази реклама. Браво, Данчо. Значи 2, 4, 6. Кире, както каза. На 6 рамки ги опрежда. Ама на 6 рамки трябва да ги опрежда, ги стисниш и тогава да се нагласят семействата. Ти ги оставиш на този обем. Той има преградни дъски. Той специалните пчели си ги работи с преградни дъски, като по учебник, па моите се оправят как знаят. Така е. Така е. Знае, че до година па мога да вземе. Да. Кире, виж колко мети имат. И това без тия от умрелите семейства, или? Значи да кажем, почнем да храним от 4 дена храним. Пчелите ги храним от 4 дена. Да, не си помислите, че търчи с тубата. С тубата, с тубичка. Аз мога да гарантирам, че го мързи и не го прави. Да. След като много му настоявах да почне малко да подкрамва. Всичко се минало, виж какво хубав венец направили. Те са малко по-ранни отводки, хера. Те са от първите и те се личи. Ама тази си отводка твоя с майка от кутийка там, къде видяхме. Добре. Да, кутийката. Я да видим, тази запечатка, защо така е? Бяла ли? Ами бяла, да, аз съм слушал, че на тая... Защото... Слушал съм, че на тази пчела запечатката трябва да е друга. Снеговито, много сняг има, тук бялото си бял. Така, пилцето, да. Да. Малко... Дали съм ме въртял аз на обратно, да. Ми се работи. Има веднъж така, като гледам пилото, веднъж така си я въртя, защото пропускава. Веднъж и тук, веднъж и тук, тя се усъщавя. Това ли е майката, жълтото или не? Не, това е оса. Не, бе. Така и не си научих да ги различавам. Те в нашата асоциация не са като в старата. Вашата. Това стана вашата. Да, се очистих. Няма да говорим за асоциация. Асоциацията с асоциации. Те си правят. Правят продажбите. Ето хиро. Па ние с бат Данчо си правим други работи. Аз му давам, той обещава да даде и така. Ето е. Значи човека може да си я познай майката по точката. По боята. Бледо. На кирито са тъмно сини. Ето пилцето покажи да видят. Да, пилцето е хубаво на тая рамка. Нещо вървица, нещо. Не, къде е нещо там е малко поизбелява. Не. Вървица. Не могат. Не, нали тук? Не искам да... Няма сега да плюем нашата... Вашата, да. Жулят. Най-интересното, че в този пчелин ма жулят само усите. Тази година и мен само уси ме жилят. От мен е толкова. Рамка не сме ли вадили? Рамка не извадихме ли? Не съм си взимал нищо за вкъщи, искам да кажа. Не сме вадили. Да върна ли клипчето назад? Чакай се, чета с лента, защо... Аз не съм го включил да записва. Да, да спираме. Избрахме най-хубаво. Да спираме. Мекире, господин Младело да ме извини. Обърка разстоянието. Господин Младело да ме извини, че не спазвам благоприличие, ама ходих да меря на кокошките и прасето и Киро човека, да видим кой ще даде. Да, мерихме на кокошките кубиталния индекс, защото е много важен. И така.